заедно с едни фотографии до Родопите, защото ще видим Родопите през техните очи. Не само природата там, и хората, и всъщност изложбата "Забравените Родопи" може би се движи на границата между естетическата рефлексия и антропологическото изследване. Отново ето това е връзка и с вашето антропологическо изследване. "Забравените Родопи" е изложба в мултимедийна работилница с най-доброто от фотопленер със същото име и фотографски акции в Родопите. Професионализъм и висок вкус зад обектива, но и емоционална и социална ангажираност с природата и хората на Родопите. Много творци, независими и обединени в фотоклубове Смолян и Осмо око. Имена като Петър Динев, Владимир Мачоков, Сашо Малев, Михаил Хупчев, който е и лауреат на пленера. Това не е само резултат от пленера, това е една кауса. Още в темата, зададена в пленера, се вижда "Забравените Родопи", се вижда каузата на тази изложба. И в журирането ние, като жури, бехме длъжни да вземем и каузата за "Забравените Родопи", които са забравени от обществото, но не са забравени от българина, защото те са в душата и сърцето на българина. Исках да отидем там, високо горе в планината, и да покажем едни много отворени, много широко скроени хора, живеещи в една прекрасна природа и същевременно живеещи в, да не казвам ужасни условия, въпреки че го казах, но в места, където цивилизационен крак не е стъпвал доста отдавна. Ние търсихме да покажем душевността на тези хора. Примерно, когато бяхме в село Мугла, аз лично с още няколко човека така доста време изкарахме в обора с един баба и дядо. Да ги снимаме, да си говорим с тях. И наистина, то си е направило удоволствие човек да комуникира с тези чисти отворени хора, които нямат може би, помислите, които имаме хората в големия град. И иска да каже нещо с без думи, като желанието му е да изрази и себе си, своето отношение към Родопите, своето отношение към обезлюдените от урбанизацията села, от забравените хора, които живеят по 10 души в махали и които вече единственият им смисъл на живота е само да живуркат. Те са принудени от това. И всичко това, заедно с безкрайно красивата, мека пейзажна красота на Родопите, дава основа на тази изложба да бъде качествена, да бъде добра и да възбужда във всеки мисъл, да възбужда желание да се възродят тези Родопи. Отново да не са забравените, а да са утрешните Родопи, нашите Родопи. За голяма радост в показаните снимки имат доста високи постижения, въпреки че са правени за много кратко време. Пленерите са един начин на снимане, който е много активен и много притискащ по време. И затова много трудно се снима на пленери. Но трябва да кажа, че ние установихме, когато журирахме, че общо взето наистина фотографите са работили с сърце, работили са с дух, работили са с разум, работили са и с много познание. Преобладават пейзажите в изложбата и това е логично. Първо, времето. Второ, хората не са толкова много в Родопите. И да намериш образ, който да отговаря на твоето вътрешно виждане за човек, който е символ на Родопите, е страшно трудно. Трябва да се развие туризма, защото той всъщност от тук нататък е бъдещето на тези хора. Но да не се стига до ужасни неща, които знаем какво се случи по много други курорти. Колкото може повече да се запази природата на Родопите, толкова е по-хубаво. И тази изложба е вик в тази посока. Запазете красотата, която е естествено, истинската, човешката красота на планината. Не правете глупостта, която се направи по Черноморието. Да, професор Стефанов, видяхме част от тези места, за които вие говорихте преди малко, недокоснати, подминати от цивилизацията, но за хората там всъщност това е единствената действителност. Не като за нас една алтернатива, където може да отидем да се разтоварим от културата, градската си култура.
Тоест, тези хора в край на краищата трябва наистина да предприемат нещо, може би и да се направи нещо с този туризъм, който ще убие някакви неща, но за тях това е поминък, за тях това е живот, за тях това е продължаване, защото те умират, те ще измрат иначе. Тези общности има предвид. Да, разбирам ви, Родопите е наистина една невероятна планина. Тя е всъщност история и памет и поезия. Има едно село, което в източните Родопи, което се казва Сив кладенец, например. Вижте какво име. Това е малко стихотворение. Сив кладенец. Така че към този Сив кладенец трябва да се добави, използвам този образ, трябва да се добави някакво цивилизаторско усилие, някакво менеджерско усилие, защото Родопите могат да станат наистина прекрасно място, не само излъчващо духовност, но и носещо все пак добър живот на хората, които живеят там. А те наистина са уникални хора, меки, благородни, възхитен съм от тях.